Ние българите сме един народ, а нашето отечество се нарича България. Още три неща трябва да обичаме и пазим. Народността, езика и вярата. С тези думи нашия патрон ни връща 150 години назад, когато неговото перо изписва най-значимите книги на своя живот. Българският буквар, голямата българска читанка, краткото землеописание и историята на възраждането на българщината в Македония. Учител, просветник, творец, издал 4 учебника и десетки творби, той съчетава невероятния талант да описва землеописанието заедно с историята на Струга и